Представяме ви сондажни водни помпи G-Max. Те се използват за изпомпване на вода от сондажи за напояване на земеделски култури или тревни площи, както и за водоснабдяване на битови сгради. Работят изцяло потопени във вода, като я транспортират от сондажа до повърхността. По време на този процес помпата се охлажда вследствие на преминаващата покрай двигателя вода. Ето защо има изисквания, които е важно да се вземат предвид при подбора на такава помпа. В портфолиото на G-Max ще откриете голямо разнообразие от сондажни помпи с размери до 150 мм в диаметър и с различна дължина. Корпусът на този вид помпи е от неръждаема стомана или комбинация от неръждаема стомана и месинг, което им осигурява допълнителна устойчивост при потапяне в голяма дълбочина до 230 метра. Предлагаме също аксесуари като защитни табла, прес-контроли и инверторно управление за автоматизация и защита на помпата. G-Max е утвърден бранд с богат опит и разнообразие от водни помпи за битови и професионални нужди. Всеки модел помпа е внимателно подбран, така че да отговаря на различните нужди на клиента, като предлага отлично съотношение между цена и качество. В следващото видео ще видите как да монтирате полиетиленова тръба, прес-контрол и защитно табло към вашата сондажна помпа G-Max. В случай, че имате нужда от професионална консултация, свържете се с нашия екип. Очакваме ви!